Защо Brawl Stars ще направи това, което направи преди една година? Здравейте, пичове! Аз съм Императора и днес ще ви кажа защо Brawl Stars ще направи това, което направи преди около година и половина, може би вече около 2 години, може и толкова да са. Защо именно Brawl Stars се завърна? Brawl Stars преди около година и половина-две се завърна и стана една от най-играните игри, хора. Наистина, буквално всеки я цъкаше, всеки в училище, навсякъде я цъкаше Brawl Stars. И изведнъж просто Brawl Stars, както беше топ игра, така и тотално умря. Защо стана това? Първо, нека да разгледаме версията защо се завърна. Brawl Stars според мен се завърна, защото първо тя беше много умряла игра. Говоря от годината 21, която още беше играна. Тя се завърна някъде към 23-та, 24-та година. Сега знаете, ще ставаме 26-та. Brawl Stars след завръщането си набра огромна популярност. Може би даже стана по-популярна, отколкото като беше 21 година. Но защо според мен Brawl Stars умря? Brawl Stars според мен умря, защото станаха много броуърите, много скиновете и според мен на нормалните им играчи им писна да събират постоянно кредити за нови броуъри, вместо да се средоточат да дигнат тези, които имат на повече купи. Според мен просто им омръзна. И за това може би Brawl Stars умря. Според мен Brawl Stars ще се завърне ли? Според мен ще се завърне, но няма да е много скоро. Какво имам предвид? В близката една година според мен Brawl Stars няма да се завърне. Може би някъде около 27 година. Макар че аз неочаквано се завърнах към нея. Аз я бях играл, мисля, че 22 година и нали, след завръщането също я бях играл. Но да, общо взето сега никой не я цъка, обаче аз се завърнах нея, защото ми е забавно да я играя и ми е готино. Маля, останах на 84 кръв. И ми е готино наистина да я играя и ми е фън. И затова реално се завърнах към Brawl Stars. Вие може да пишете в коментарите дали играете Brawl Stars или не играете. Сега тук имаме... Какво имаме? Аз не знам. Според мен обаче Brawl Stars отново ще се завърне. Ще ни долипсва според мен Brawl Stars и би трябвало да се завърне според мен. Защото не мога да си обясня друга причина, поради която се завърна 2023 и 2024. Защото разбирате ли, играта не беше по-добре от 2021 година. Просто на нас ни залипсва, даже и боксовете ги нямаше. Да, правеха доста интересни колаборации, ако си спомняте, имаше някакви Годзила, имаше някакъв Спонжбоб ли беше. Общо взето беше доста интересно. Имаха доста интересни колаборации, имаше много готини мутации, ако си спомняте, което така доста помогна на някои хора да дигнат броуърите на много купи, защото имаше една... То по принцип всички мутации бяха много добри, но имаше една мутация специално на един броуър Анджело, който освен че мога да минава през вода, по принцип е слаб броуър. Нали, скил броуър, не че е слаб, просто епик броуъра, примерно Едгар е много по-добър, той е доста на скил. Така, но сега говорим за Анджело и Анджело имаше една мутация, която можеше да бие 11 000 демидж наведнъж, човек, и това даже не му беше супер. Просто е така, нормален изстрел и бие 11 000 демидж, което просто беше щупено и съм сигурен, че това помогна много на някои хора да дигнат Анджело на повече купи. Също така имаше и много добри мутации с други броуъри. Опа, окей, сега сигурно ще умрем. Да, останах на едно и умрях. За жал съм 6-ти. Но да, общо взето беше доста интересно. Всъщност защо Brawl Stars умря? Като те реално си продължиха с готините колаборации. Мисля, че по едно време имаше, ако не се бъркам, Minecraft в Brawl Stars, мисля, че беше. Което наистина беше огромно смисъл.
двете игри може би на 20-те, на нашите 20-те, нали заедно ставам с Fortnite и някакви други, но със сигурност тези игри влизат там като най-добрите, най-играните. И да направят колаборация, това наистина беше нещо голямо. И всъщност, още от преди това играта си беше починала да си умира. Аз реално я играх някъде около, може би, 4 месеца и ми омръзна. Защото аз, като съм играл играта 21-22, съм бил по-малък и общо взето винаги съм си изтривал, защото просто ми е била омръзнала, което е грешка. Примерно сега съм 3000 или там колко 4000 купили съм сега. Това е защото смених телефона и за съжаление си изгубих стария акаунт, от който след завръщането бях станал 10 000 купи, което реално в момента мисля, че не е нищо. Защото аз си спомням, нали, след завръщането 1000 купи бяха много, сега 1000 купи са едно нещо нормално. Преди имаше и ранкове, сега не знам какво стана. Просто си игра за фан, това е. И тук умрях, окей, нямаше какво друго да направя. Шели и Биби ме притискаха. Добре, сега имаме такова, имаме бокс. Нека да го отвориме. 10 неща ми дава, окей. Някакви коинс, работи. Това е доста добър, всъщност не. Това не е от този готиния скин, е опитимо жалко. Добре, някакъв пин ми дава, някакъв плеер айкън ми дава. Още един плеер айкън, то между другото е доста готин, някакъв OG изглежда. И още някакъв пин на този скин, който ми се падна. Този скин не съм сигурен, мисля, че струва 29 джема. Чакайте, къде е Опримо? Опримо ми е на 13 купи, това е срамота. Но да, този скин мисля, че е най-ефтиния. То реално, не, това е скин за 29 джема. Не знам, то може да е за повече, но нищо особено не е общо взето. Нека да подсъкаме още малко гейминг. Според мен обаче наистина Brawl Stars ще се завърне. И това, нали, няма да е в близката една година, но според мен до година и половина трябва да се завърне Brawl Stars. Ще се завърне, защото пак ще ни залипсва. Ако се завърне по-рано, естествено, ще се радвам, защото няма да съм само аз то, който ще играе Brawl Stars. Защото в момента само аз и един друг приятел си играем Brawl Stars, всички други гледат TikTok, Instagram, даже не знам другите въобще какви игри играят. FIFA, ама то и FIFA-та тотално умря. Аз преди имах много добър отбор на FC Mobile и бех и не давах никакви пари за играта. Имах супер отбор, защото постоянно я фармех, беше ми много забавно да играя. Сега FIFA-та, FC Mobile имам предвид, не съм я отварял от един месец, тя тотално умря. Тя не знам вие как сте, дали играете, но за мен просто FC Mobile. То най-скандалното е, че истинската FIFA според мен умря. Защото имам няколко приятели, които играят, те казват, брат, FIFA-та вече не става. То Дарал можеше да ме убие по принцип, аз много му се дървех, ама ме пожали, окей. Сега искам обаче да го убия, защото е на 6. Тук има Честър, той хем е много слаб, хем е някой път много добър. Не знам това как става. Тук май е Дарал, да е това. И умрях, окей. Пети съм. Да, пети съм. Но да, Brawl Stars ще се завърне според мен. Интересно ми е да чуя вашето мнение. Според вас Brawl Stars ще се завърне ли? Защото според мен има шанс, има потенциал да се завърне. Единственият проблем може би е, че станаха наистина прекалено много броуърите, защото аз пичове наистина, даже броуърите, които ги имаше, нали, след завръщането, даже тогава не ги научиха, сигурно играх някъде 3-4 месеца, даже тогава не ги научих броуърите. Сега пък абсурд, сега са, мисля, че почти 100 броуъра, което е
страшно много наистина. Помням си преди като беха 60, по-малко дори. Сега брат са много броварите наистина. Което до някъде е проблем според мен. Защото наистина ти омръзва толкова много бровари сега. Той по всеки апдейт пускат по един-два нови бровара. Това според мен е малумно. Да пускат нови скинове, окей. Ама също така да пускат и някакви по-нормални скинове, някакви, които могат да се познае бровара, защото има скинове, примерно, дете мога да ви кажа, Нита ли е, Леон ли е. Има скинове, дето просто не си приличат на бровара, разбирате ли? Окей, да си пусна маля толбу, ще ма заколи. Така, Бибула, че е много мощен. И да, общо взето аз не съм много добър на Brawl Stars, аз никога не съм бил кой знае колко добър на някакви такива игрички. Сега на FIFA по едно време така бях бая задобрял, ама спрях да я цъкам. Мръзна ми наистина. То тя и тотално умря, човек. Преди също като никой няма играеше, аз се цъках. Обаче вече на мен ми писна и... Маля. Окей. Второ място, добре, доволен съм. Успяхме да го измъкнем второто място. Сега тук... Това какво е? Демони срещу ангели, мисля, че е това. От този евент. Аз като беше този евент, признавам се, не съм играл тази игра. Гледал съм някакви клипчета, доколко имам някакви бледи спомени, че е бил готин евент с готини скинове. Но само това като информация съм видял за този евент. Общо взето най-много ме кефеше Brawl Stars, там Godzilla еговете бяха много готини, много ме изкефиха. Кой още много ме изкефи? Мутациите бяха много яки. Може би това е едно от нещата, които най-много ме изкефи. Тук не знам защо така направих. Бях и притиснат, както и да е. Това бяха може би нещата, които много ми харесаха. Друго, чакайте да се сета. По едно време бяха върнали в боксовете, но после пак ги махнаха. Сега мисля, че пак ги има. Общо взето. Аз сега дори не знам повечето бровари човек какво правят, как се казват. Аз дори брати на тия бровари, дето си примерно по-старите, примерно малята от гърша ме заколи и трябва да бягам. Дори на по-старите бровари, не знам, гаджетите, примерно. Наистина не знам какво правят. Просто не цъкам с много различни бровари. Вие видяхте, нали, преди малко ушели на 1000, купи после Буми е на 700, общо взето не цъкам с много различни бровари. Примерно имам и много на 0 купи бровари. Примо, сега не казвам, че е слаб бровар, но добър ли е? Според мен Примо не е добър, окей, то брат, много гейски ме изненада човек, гледай как става. Окей, не ми цъка повече със сърч. Да, сърч е ми ей то скин и двата скина съм ги пъкнал между другото. С кой да цъкаме. Взех си тия един много готин скин на Брок между другото, този скин много ме радва. Взел съм си и този скин на Шели. Взел съм си и 30 джемовия скин на Бул, който мен ми харесва. Реално този скин си заслужава да е 30 джема, защото сега ще ви дам един пример. Ето този скин на Поко, също съм го пакнал между другото, но ето този скин на Поко. Тук какво имаме? Стар дроп. Окей, сега ще го отворим. Супер, естествено аз никакъв късмет нямам с тези стара дропове. Чакайте малко, така. Тук това какво е? Player Icon 7. Де факто играта е на 7 години или става какво? Окей, ето скин на Поко. Си спомням как преди струваше 80 джема и преди може би около годинаха на 150 джема, а реално този скин за мен трябва да си струва 30 джема. Защото това просто е самият Поко в друг костюм човек. Мисъл, нито е подобрен да е с някаква прическа. Буквално си е същия, просто костюма е розов и бял. Общо сето е
тъпо това наистина, че струва толкова много джемове, но който иска да ги дава, за мен това са глупо да дадеш толкова джемове за подобен скин. Така, тук ще апгрейдаме Брок. Тук това мисля, че беше по-хубавия гаджета, му с 6 джема. Да дам ли? Аз имам 7. Дават ли ми се 6 джема? Реално не ми се дават, ама тук за контента какво ще направя? Ще ги прежаля. Така ще ги дам. Хоп. Това мисля, че помага на Брока да скача. Не съм много сигурен, сега ще го тестваме. Аз съм на нокаут, окей. Значи на нокаут ще тестваме. Сега примерно. Тук. Окей, това е готино. С този гаджет мога да ескейпвам в принцип в някакви критични ситуации. Остана само тик срещу емс. Трудно тик може да направи нещо в тази ситуация. Принципно това мап е повече като за бул, за някакви танкове, но като за Шели примерно. Мен много бързо ме убиха. Да. Емс победи, той нормално сега. Тик много трудно може да победи Емс. Мале, тук зверски ме нападнаха, окей, това ще го загубиме. Общо взето, вие виждате, сега не съм кой знае колко добър на Brawl Stars. Да. То човек нормално, то ние всички телата като мираме. И тъпото е, че всички сме вата по някакво 3000 хелт, брат, това е нищо. Тук си слагаме соло и отиваме да ги трепеме. Вие между другото, колко купи най-много сте били на Brawl Stars? Аз от предишния ми акаунт мисля, че бях 10 или 11 или 12 хиляди, не съм много сигурен точно с колко бях, но някъде там беше. Така, тук чупиме този бокс. То си ми личи, да. Аз нали, не се хваля, че съм кой знае колко добър, защото не съм кой знае колко добър. Имаме някои ситуации, дете се ескейпвам, имаме някой дете постъпвам като абсолютен нуб. Примерно това беше умно да се скрие зад бокса, ама някой път постъпвам бата като някакъв абсолютен нуб. Окей, тук имаме 2 джема. Ще си ги вземем. Окей. И вече реално никой не може да ни спре. Освен Медгар, ама ние вече имаме гаджет, така че голяма работа реално. Окей. Тук ги заклахме с супера. И сега тук имаме ли някаква наградка? Окей, имаме някакъв такъв бокс. 500 блинк. Това е някакъв спрей. Още някакъв спрей и пак някакъв спрей, някакви тъпоти. И сега тук някакъв хайпер чардж ли имаме, какво? Това какво е? Един стар дроп, паре, дай легендари. Окей, вече съм 4700 купи и още малко и ще взема стил, да. Вие видяхте. Окей, правим една победка и да видим какво ще ни се падне. Ако това въобще е хайпер чардж, сега не знам дали съм се заблудил, надявам се не. Днеска рано е 7 годишнината на Brawl Stars. Хоп. Ето трябва да го притиснем. Не ми стига на рейнджа. Окей, то Dynamite умира. Аре бе брат, Dynamite трябва да умре бе. Да не ми прави мизери то Dynamite, че... Тук Dynamite срещу Dynamite, брат, аз съм сандвич. Аре бе Dynamite, ева бе. Да брат, аз... Мале, да брат, то... Как да ескейпна? Може супер да си използвам между другото, ама... Затова не се бях съобразил.
все пак за какво ме е този супер? Този супер не е много готи според мен, защото ако ти се метне някакъв Едгар или някакъв такъв танк ти дойде, можеш просто да избягаш. Нека да видим на колко далече ще хвърля. Еми не е много далече, но пак е нещо сега. По-добре от нищо със сигурност. Ето така, вземи това. Ето така. Не, той вече... Той се махна, той е умен, той не е глупав като мен. Всякъде отиде, не знам, няма го преследвам, не ми се занимава. Тук имаме Карал. О, тук имаме Пени. Нямаше какво да направим. Притиснаха ни и аз глупака стрелям всички лата. Вместо то брат, какво ти има на 200 купи лата. То това е вече смешно, ама... Вие виждате брат, не съм кой знае колко добър, наистина, даже по-скоро съм слаб може би във вашите очи. Ама ми е кеф да си цъкам сега Brawl Stars, няма да ви лъжа, сега готинко ми е такова. Ребокс, ево при мен. И сега брат, тая котка, като се събере супера ми се метне брат и аз съм толкова дет, че няма на къде. Ето Спайк да внимава в картинката. Това кой е? Сега примерно е то Едгар човек. И аз... Окей. Маля той Едгар е много глупав, може да ми скочи. И аз буквално нищо не можех да направя. Мален, добре, сега... Всъщност си да ми скочи, аз мога да си зареда супера, така че... Да. Видяхме какво направих, нищо. Аре брат, добре, не мога ли направим една победа, да вземем... Толкова съм слаб, че и една победа брат не мога да направя. То брат, тия ни се бият да човек, само аз ги трепа човек и то... Няма как брат да стане като само аз ги трепа, брат. Те трябва да се бият. Ма те сами ще костват човек. Сега имаме, защото аз играя много агресивно след това е. Сега примерно тази Чарли може да му заколи принципно, ако иска. И ще го направи. Брат, просто нямам думи, брат. Просто съм толкова слаб, че ще сменим герой, ще играем някакъв дете на 0 копие то, примерно. Който ми се падна от Mythic Brawler. Между другото, мисля, че вчера. Не съм го цъкал. То си го спомням, имаше някакъв супер дето гърми. Ама само това мисля, че си спомням. Тук си повярваме, че можем да направим нещо. Сега ако тук умрем, просто не знам. Аре. То умира. Да. Ето такъв супера. Да, брат, ние па ще умрем 9. Даже и от ботовете, брат, и от Поко. Аре, брат, хилвай се, бе. То ще тая, що не се хилва, брат. То Покото, брат. Покото ще ме отрепе. Това... Нърв Поко. Буквално Покото ще ме убие, брат. Такова чувство. То аз докато се бие с Покото... Аз вече го убих, да. А то реално това може ли да чупи нещо? Не. Реално си не може да чупи, което е глупаво. Окей, то го убиваме. Най-накрая човек победа на първо място. Това не е било. Да, това е Hyper Charge. Това е Шели, това е много добре, защото Шели ми е реално любимия герой и ми спестяват някакви коинс. Така че, пичове, тук ще бъде това клипче.
Ще се радвам, ако сте го изгледали до края. Абонирайте се за канала и чао!